Здравейте хора, добре дошли в едно ново видео, където днес отново ще играем на Murder Mystery. Между другото вече имам евент. По-скоро, не, взех си елита. И сега остава само да взема геймпаса, който е 475 робъкс. За да може да си пускам музички. Да. Сега, аз съм експерт по хората, които имат уж хедлеси. Така, тази. Мон. Я да те видим тебе, Мон. Сигурно се фейк хедлес. Да, знаех си. Се чакаме да свърши рунда, както винаги. Еми, замина. Ти какво искаш на ти това? Ейти. Не, по-скоро ейти. Еди бе. Добре, през това време ще гласувам Биолап. Биолап аз го наричам Била вече, не знам защо. Вече имам такова някакъв много странен емот. Започваме добре. Харесва ми. Опа, малко си показах ножа, ама това е друг въпрос. Аре бе. Ще оцели някой днес? Явно не. Здравей, чао. Здравей, чао. Чао. За повечето хора ще ми казват долу в коментарите, че съм кемпер. Не съм. Просто там е задън на улица. Не точно задън. Навсякъде са другите пък. Много мразя, когато иносентите се крият. Това е целта, но трябва да търсят пистолета, ако шерифа е убит. Здрасти. Ой. Так, какво написа? Чак толкова мале. Чай да го прочита. Като тя е мъртва и аз съм мъртъв, някакви неща. Нищо не разбирам. Що за скин, бе, брат?
Окей. Харесва ми. Новата игра бях мърдър. Тая игра съм шериф, което ми харесва. Нямам да живи от току-що. Къде е? Кой? И къде е мърдъра? Ето го. А това. Здрасти. Чакай. Хайде! На. Хора, за този пистолет, който имам сега, мечтаех и много исках. Просто е мега готин. Сега имам някакви неща за трейдване, ама ще ги трейдна в извън кадър. Защото сега нямам право да показвам юзернейма на другите или имената на другите, макар че вие ги виждате на моя екран, ама как видя. И аз имам това. Имам Теди. Пак мърдър. Окей. Сега ще ви покажа едно място за бъгване. А именно ето тук. Чакайте. Така отиваш тук. И минаваш. Но тук нещо не стара работа. И чао, като се вреш при мен. Здрасти. Чао. Убих ли да е? Мен не може ме тролваш така лесно. Айде бе! Мини! Виждам те! Не съм кюров. Ела ми! Айде! Сега къде е другия? Или другата? Не знам, ама аз ще събирам парички. Или стотинки, както искате ги наречете. Колко много. Къде има човек, бе? Да не е бъгнал тук, не. What? Къде е тоя? Или тая? My gosh. Може да е тук горе, ама... Нип, няма го. Не, тук го нип. Ето те! Ето те! Здравей! Маник. Ела ми. Айде! Ри! Не. Айде! Да видим колко пари има. 590. Малко. Аз събирам за трап, който е 3000.
или за Ghost. Пишете ми долу в коментарите за кое да събирам. За Ghost или за Trap. Не, накрая Innocent. Какво ли не бях? Шериф, мърдър. Миналия епизод 2 пъти бях шериф. Този епизод 2 пъти съм мърдър. Здравей! Те. Мадам. Няма убиеш. Знам, че си мърдър. Не дей си къри. Му те доджна. Ха-ха. Ау. Не. Не знам, че си толкова умна. Ей! Що само мен гони? Това не е честно. Само мен гонеше през цялото време. Айде някой да отиде да вземе пистолета, бе. Да я уби тая. Не ми казвай, че не знаеш как да я убиеш. Дребосък малък. Майчи, не знаеш. Стрелна един път. Кой обаче да я убие? Човек, не виждаш ли тази врата и там? Отиди тук преди нея. А пък той да вземе малко съм... Айди. Не натам, бе. Толкова ли си зле на тая игра? Тя верно е много зле. Той път се сети да излезне. Сега само да те убила. Ще видиш. Не. Те верно всичките са много слаби. Само аз съм най-силния. Да, и сядам. Да, седни малко да си починеш, защото много се измори. С тези твоите кьорави очи нищо не намери. Пък ти... Не знам какво си, ама... Си много слаб. Фактори. Тая карта е хубава. Намели хай. Хай. Пак съм мърдър. Трети път съм мърдър. Това е готиното. И сега ще се отмъстя на тая коза грозна. Ауч. Умря ли, бе? Там има ли някой?
Бе, къде изчезнахте, бе? Здрасти! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Слабак. Си мисля, че няма да те видя ли, бе? Не съм толкова прост като тебе. Чао. Баче, къде е другия? Последния. Къде се е скрил и той? Стотинки. Баче, наистина, къде е последния? Ето го, ето го, ето го, ето го. Ела ми. Трети път съм мърдър и трети път побеждавам. Това видео ще стане вайрално. Ами до тук ще приключим хора това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така, оставете по един лайк, абонирайте се за канала и чао!